Здравейте и добро утро! Днес ще направим нещо различно. Искам да ви взема в един мой ден. И в момента е 9. Вече сме в движение по различни ангажименти, които сме планирали за днес. И днес имаме интересни неща, които ни предстоят. Имаме срещи с някои от коучинг клиентите ни. Имаме срещи с нови клиенти, които трябва да затваряме. Имаме срещи с адвокати. Имаме срещи с тима ни. И едно кратко обучение, което трябва да направим, така че ни предстои динамична програма. И ще имам възможността да ви прекарам през една от моите любими активности, но за това ще ви разкажа малко по-късно. Така че сега ни предстои кратко планиране и скачаме директно в първата ни бизнес коучинг сесия с една невероятна дама, която прави бизнес, която и предстои нещо интересно, което трябва да направи с нейните клиенти и нейните партньори, така че трябва да й помогнем да максимизира стратегията си и да може да вземе максимум от събитието, което организира. Така че, enjoy! Спираме да направим едно бързо планиране, тъй като след сутрешната рутина, в която трябва да настроя духа си, чрез време на медитация, на молитва, на визуализиране на деня, частта, в която трябва да планираш бизнес ангажиментите си и растежа, който движиш спрямо целите си, е изключително важна част от начина, по който управлявам живота си и бизнеса. Така че взем това време, точно преди първата ни коучинг сесия, да планираме, да сетнем стратегията за новия сезон, тъй като днес ще ви кажа една от тайните за успеха, който имаме и който сме прогнозирали, че ще имаме в идните месеци. Така че слушай внимателно и не спирай да гледаш. Решихме да започнем да снимаме този влог и неща от ежедневието ми, за да можем да показваме много повече някои малки тактики и рутини, които помагат за това да поддържаш и да надграждаш успеха си и начина, по който ръководиш бизнеса си и себе си, самия себе си, в това да се предвижваш в една от любимите ми сентенции, която казва постоянно постепенно подобрение. Или ако един човек стигне до разбирането, че трябва да вкарам постоянно постепенно подобрение в моето израстване, в начина, по който уча, в начина, по който продавам, в начина, по който ръководя бизнеса, в начина, по който служа на други хора, шанса ми да не успея е много малък. Много малък. Защото ти постоянно се движиш от едно място на подобрение към друго място на подобрение и това изисква някои определени рутини, определени механизми, които не са чак толкова сложни, които ако адаптираш, наистина можеш да вкараш себе си в една пътека, в една линия, която много трудно, наистина много трудно да минеш в провал. И затова правим този влог, всъщност да покажем на много предприемачи, на много млади хора, защото идват десетки, буквално стотици запитвания, как правиш това, покажи ни как се случва това, как говориш с клиенти, как си менажираш деня, как планираш, как анализираш, за да могат повече хора да се докоснат до рутини, до механизми и до формули, до буквално схеми, които адаптирани в деня на един предприемач, в деня на един продавач, могат да го направят много по-продуктивен само заради системите и механизмите, които използва. Затова правим този влог. И тук, между другото, съм в едно от любимите ми места, което е много сентиментално за мен, което си спомням буквално как преди по-малко от 8-9 месеца идвах. VK Sales Agency още не беше изградена, още нямахме първите клиенти, още нямахме офис, нямахме служители, нямахме нищо, имах само визията, имах само модела и идвах тук да планирам, да го стратегирам. Отново си слагах костюма, идвах с един тефтер и почвах да планирам по какъв начин ще бъде бизнеса, как ще бъдат клиентите, какъв ще е сервиса. И прекарвах тук дни наред. Това беше буквално като първия ни офис. Затова много обичам от време на време да идвам тук и да си припомням откъде сме започнали и за колко малко време, буквално чрез Божията помощ и усилена работа и стратегиите и моделите, които ползваме,
сме се придвижили толкова много напред. Така че нямам търпение да ви споделям все повече неща. След малко влизаме в моята първа бизнес коучинг сесия и след това продължаваме в един много динамичен ден. Така че планираме и действаме. Анализираме, подобряваме, действаме. И това е един лек ритъм, който ни предвижва към място на по-добър успех. Добро утро! Аз вчера ги видях. Да, прегледал съм ги, да, те са окей, сега ще ги коментираме. Да. Значи за първата сесия, която е с Яна, сега ще я направя и след нея ще е добре да се чуеш с нея, за да може да... Две от най-безумните грешки на маркетинга в днешно време е, че много компании рекламират нещо, стигат до потребители, това им коства пари, евентуално достигат до своите потенциални клиенти, но самия продукт не може да бъде доставен адекватно до клиента. И реално това, което се получава е, че има пари, които отиват за маркетинг, те стигат до точния клиент, обаче клиента или не може да достъпи продукта, или там, откъдето трябва да си го купи, продукта го няма. И на практика става един много обратен ефект на маркетинга, защото не просто, че не води до продажба, не просто не води до подобряване на бранд awareness на твоя продукт, но ти извикваш клиента, стигаш до клиента, казваш му какво да вземе, офертата е добра и клиента се опитва да го вземе, но реално няма достъп да стигне до продукта. Едно от нещата, които се случва по този начин е Spotify. Spotify ми рекламират някаква промоция, кликам да си я взема, не мога да я взема. Кликам да се регистрирам и да купя, не мога да го купя. Не ми е достъпно. Или много компании, които рекламират за продукти, които са за полевата мрежа или магазинна мрежа, физически продукти, инвестират пари в маркетинг, хората виждат продукта, влизам в магазина, искам да го пробвам, искам да го купя, но дистрибуторската мрежа преди това не се е погрижила този продукт да го има съответно в този магазин. И аз отивам мотивиран от рекламата, но продукта го няма. И какво става? Не само, че маркетинга не произвежда резултат, но клиента вече е разочарован, че той е отишъл да купи един продукт, бил е заинтригуван от офертата, ползите, предимствата и разрешението, което дава на моята ситуация, но продукта не е наличен. Независимо дали това е услуга онлайн или физически продукт онсайт мрежата, той не е наличен. И това е една от най-глупавите грешки на маркетинга. Грешка номер 2 на компании, които маркетират, влагат пари в маркетинг, той може да е много добър, или са топ професионалист, плащат за услугата, плащат за маркетинга, плащат за Facebook рекламата, плащат за социалните мрежи, плащат за видео креейшъна, плащат на дигиталната агенция да им направи контента и продукта или услугата не е достатъчно качествена или customer сервиса, който трябва да я последва, не е достатъчно добър. И проблема на това е, че този тип маркетинг може да докара до продажба, клиента да купи твоя продукт или твоята услуга. Но след това няма кой да обслужи и да направи пост-customer сервис, т.е. обаждането, грижата, доволен ли е клиента, продукта доставен на правилен начин, отговаряне на характеристиките или още по-зле, ако продукта наистина не е достатъчно качествен или услугата не струва, това разваля преживяването на клиента и ти стигаш до една единична продажба, клиента няма да се върне пак, никога няма да стане лоялен и твоята продажба реално няма как да бъде надградена, така че да имаш резултати, които могат да бъдат прогнозирани и да растат, но постоянно стигаш до една продажба, клиента не се връща пак и затова твоя бизнес не може да расте и да се движи напред. Можем консултация с тебе или възможност да имат лична среща с тебе онлайн, това да е заинтригуващо, защото ти си Окей. Единственото нещо, което трябва да добавим върху този процес е самата формула на ефективност на всяка една от срещите и на информацията, която даваш и правиш. Представи си го, нали, аз ти го обяснявах това за видовете клиенти, как имаме трите графи с клиенти, нали? Имаме партньорите, имаме клиентите, второ ниво и трето ниво, общата ти публика. И генерално постоянно работим и с трите групи хора и от обща публика първо ги вкарваме, оттам искаме да ги предвижим към клиенти, оттам искаме да ги предвижим като партньори, за да може бизнесът ти да расте и да, в крайна сметка, това да връща доходи към тебе. В главата ти трябва да е на коя от трите групи говоря, винаги запиши си го това. На партньорите ми ли говоря, на клиентите ми ли говоря или на широката ми публика, които вече са ми някаква фенове или контакт база говоря. На кого говоря? Номер едно. И номер 2,
каква е стъпката, какъв е инструментът, с който ги предвижвам от групата, в която са, към следващата група. И на коучинг сесията, какво си говорихте? Коучинг сесията мина страхотно и страхотно за мен е, че дамата, с която работя, това, което всеки път след всяка сесия ми казва, че не просто е доволна, не просто това дава резултат, но има много трайни и измерими фактори в нейния прогрес, от които тя подобрява бизнеса си, подобрява себе си и подобрява резултатите си. Той, който питам ти, как наемаш хора? Има различни стратегии за наемането на хора, но моята стратегия и цел, която сме поставили в нашата компания, е да бъдем еталон и пример за българския пазар и да имаме 0% текучество, да нямаме хора, които са се отказали и са напуснали. И за това съм изградил система, от която по-трудно да влизат, по-трудно да ги наемаме, да им е по-трудно да се включат на борда, така да се каже, но тази система доказано добавя само правилните хора, които влизат в културата, ценностите, визията на компанията, свързват се с екипа по най-добрия начин и на практика това почва да дава една тайна съставка на работата с хора и управлението на екипи, защото много хора и много компании заради компромисите, които правят в тази посока, често имат текучество, хора, които напускат, хора, които не са точните хора, HR отдела не е направил правилните преценки и постоянно има едно средносрочно или краткосрочно напускане на хора, наемане на нови хора и постоянен флоу на някой, който тъмън е влязъл в тима, но трябва да напусне. Тъмън са инвестирани време, усилия, енергия в това той да бъде обучен, но се оказа, че той не е правилният човек. Или човека не е разбрал, че това не е неговата компания. В момента, в който ти вкараш правилните хора в правилния екип и изградиш между тях едни и същи ценности, една и съща мотивация и вдъхновение, което ги обединява, тогава вече съществува тая специфична възможност, в която ти можеш да максимизираш техния потенциал. Над 90% от предприемачите и бизнесите в България страдат от това, че нямат хора. Нямат хора, хората не са качествени, нямат кой да наемат, няма ли правилните очаквания, искали много пари, не били достатъчно подготвени. Да. Всички ги знаем тия неща. Всички работим с едни и същи хора в една и съща среда, в една и съща бизнес структура. Но понякога точно начина и подхода, с който предвижваш себе си в даден процес, като просто наемането на хора и просто интегрирането им към компанията и просто обединяването им към някакви ценности и някаква обща визия, може в период от 6-12 месеца, дори 3 месеца да създаде буквално огромни разлики в перформанса, в резултатите на един бизнес прямо друг бизнес, само заради тия малки детайли. Така че това е начинът, по който наемаме хора, наемаме ги бавно, наемаме ги трудно, умишлено го правим трудно, за да може да пресеем много адекватно точните от неточните хора и да може тая сплав и тая енергия и тая симбиоза, която се получава в екипа, обединен в правилните ценности и правилната визия, да расте експоненциално и така всяко 3 месече резултата, ефективността на екипа се подобрява и така вече аз мога да работя по това да максимизирам техните резултати и с същите хора, с същите усилия, с същото време, което разполагаме, да таргетираме буквално двойно или тройно по-голям обем от работа, като работим от гледна точка на ефективност. Не просто нямаме нови хора, но с същите хора извършваме по-голям обем от работа, повече ефективност и повече оборот. После и да влизаме в момент, в който правим по 3 разговора. Разбираш ли? Трябва да има в двустепенен кол да можем да затваряме клиента. Разбираш? Или го затваряме, или не го затваряме.
ти първо трябва да го разбереш в твоята глава, затова ти говоря за това. Защото в твоята глава в момента е окей, нали, някой да ти каже, ще се чуем трети път. Нали, ще се чуем по-другата седмица. Нали, това не е окей. Особено за този продукт. Трябва процеса на затваряне да е в стъпка 1, стъпка 2, плаща, затваря се и продължаваме нататък. Не плаща, оставя се за бъдещ момент в табличката, за която си говорихме, че ще създадем като модел и му се звъни на 7. Това, което направих тук-що, е, че се чух с моя sales team, тъй като едно от най-важните неща за мен е да мога да получавам адекватна обратна връзка за начина, по който правим продажи, тъй като пускаме нов продукт на пазара, нещо, което сме разработвали, подготвили, вече е в продажба и искам репорт от моя sales team на всеки час. На всеки час искам да знам на колко човека сме се обадили, доколко сме достигнали, колко разговори имаме проведени, каква е успеваемостта, всеки един човек, каква е обратната връзка от него, за да можем още днес, буквално в следващия час, да видим кое не е работило, защо не работи и в обажданията в следващия час да може да имаме по-добър резултат, да подобрим следващия час и не след месеци да разберем какъв е проблема, а след няколко часа и още утре да имаме много по-големи резултати и следващата седмица да сме много над таргета и резултати, които сме постигнали тази седмица. Това е една от грешките, в които много sales менеджери и много компании правят, е, че ако въобще имат някаква форма на репортинг на техния sales, той не е на дневна база, рядко е на седмична, в повечето случаи е на месечна база и това е твърде късно време за адекватен анализ и адекватно взимане на мерки, решения и подобрения, така че да максимизираме продажбите. Затова в този случай аз искам репорт всеки час, за да мога в следващия час да имам една продажба повече, в следващите 2 часа да имам 5 продажби повече и утрешния ден всичко, което днес е станало като резултати, да го подобрим още повече и да окачим на следващото ниво. А сега е време да ходим пред адвокатите. Ще се кача направо пеша. Еми добре, тук съм. Окей. Преди всяка среща е важно да знаеш къде отиваш, с кой се срещаш, каква е целта на срещата, колко време има за нея, как ще го постигна и какъв е резултата, който гоня. Така мога да вляза с нужната увереност и да използвам умения за преговори, продажба, тъй като знам на къде искам да се предвижа и какъв е резултата, който искам да постигна.